Я. Подаване към Боджач. Възможност изстрел на Флоран Боджач, блокиран от Милен Танев. Още едно центриране! Почански 1-0 за Етър в 88-та минута. Ерик Почански се появи от пейката, а натискът на Етър... Няма как да стигне до Кирилов. И веднага се питията се прехвърлят в половината на Пирин, където мощния Лионе Бадара може да напредне. Пас към Ерик Почански. Той е на чиста позиция. Почански и Етър побежда с 1-0. Страхотна контратака на Етър. Лионе Бадара изведе Почански фронтално срещу вратата и той направи безпомощен Георги Георгиев. Етър Пирин 1-0. Венелин Филипов. Пас към Почански. Успява да се измъкне Ерик Почански. Това е възможност за Етър. Никак не е лоша. 3-2 за виолетовите. Великолепно индивидуално изпълнение на Ерик Почански. Чудесно се справи в тази ситуация. 10-от Гълъбов открадна от Тодор Траянов. Добри предпоставки за Етър. Сега Греда. Ще има ли добавка тук от Ерик Почански? Да, 1-0 за Етър. Ето че в 35-та минута гостите от Велико Търново удрят първи по амбициите на съперника. Е достатъчно време от... Разгада неговите действия. Това е чудесна възможност за Бероя сега. Прекрасна контратака. Жуниор Мапуко има подкрепата на Ерик Почански. Подава му Почански 2-0 за Бероя. Изключително добре проведена контратака от страна на домакините. Страхотна работа на Жуниор Мапуко, който... Венци Василев изчиста топката за Ерик Почански. Възможно за Берое. Почански вече в наказателното поле. Стреля Почански 1-0 за Берое. 79-та минута. Берое повежда в резултата на стадиона в Бостри. Напред в турнира. И от тук насетне изключваме възможността за продължение и Дуспи. Пак Почански. Несигурна вече изглежда отбраната на Радник. Почански в наказателното поле. Този път намесено все пак 2-0 за Берое. Пак Ерик Почански. Катастрофална капитулация за домакините. Ерик Почански. За... Почански. Винтове срещу Кристиан Малинов. Задържа добре Почански. Мане. Почански. Опитва Почански да се измъкне. Центриране и какъв... Тимо Атанасов. Пак Почански. Срещу него е Балчийски. Почански използва скоростта си и преодоля Балчийски. Сега Патев е срещу него. Почански задържа извеждащо подаване към Румен. Да, поражение за старозагорци с 1-2, но определено нотки на позитивизъм. Сега обаче се връщаме обратно на случващото се на... Трябваше да излиза стори го. Сега пък виолетовите атакуват. Лески. Почански. Справи се с нашименто. Ерик Почански. Доказателство е, че вратата на Етър остана непревзета през първото полувреме. Батрович ще успее ли да се измъкне? Да. Реши обаче да комбинира. Бързо беше затворен от Вандерсон. Не се свени да върши много работа и в отбрана Вандерсон и все пак подарък за Почански. Ефлан. Узунов срещу него. Почански падна, след това успя да се изправи. Сега... Това е Скерлев към Бадара. Колев, Почански. Преобразен Етър през второто полувреме. Почански. Позиции. И да търси обрата. Е, решението бе намерено с изключването на Иван Стоянов, който вдъхнови своите за този обрат. Подава точно към Буров. Не точно подаване обаче на Буров. Ерик Почански. Димо Атанасов. Почански. Нарушение. Любитен елемент игры. Wykorzystywać podczas meczu 9 asyst w poprzednim sezonie jeszcze w barwach Jagiellonii. To też pewnie. Majewski. Etyru wielkie Trnowa. Стандартно и нещо, което да доведе по-сериозна опасност за Антони Стеряки. Сега Почански фаулиран от Стефан Вял. Почански. Премина през Стефан Вял. Ги
Димо Атанасов. Отлично за Ерик Пучански. Той добре се освободи от Божидар Васев. Пучан. Пак етър в предни позиции. Димо Атанасов. За Пучански. Смени посоката Пучански. Далеч от него остана Юлиан Ненов. Препънат бе тук. Пучански. Справи се отново Пучански с съперник. Намира Пучански. Изнесло се на левия фланг на атаката. Също него е Мунин. Успя да се справи с него. Центриране на Пучански. Размина се сам Падара. Тук пред... От Александър Томаш на старта на това първенство. Но след разрива в взаимоотношенията му с феновете. Натиска на болярите е оползотворен. Пучански отново. Дима Атанасов. Пучански. Двамата са сред основните фаворити за играч на матча. Директен удар от тази позиция Симеон Райко. Твърде сериозна дистанция. Се подцени. Съперника Симеон Райков. Така от Иван Петков по-скоро, простете. Ерик Пучански справи се сега с младия защитник на Локомотив Пловдив. И последно. Сега прозвуча сигнала на Николай Йорданов. Играта е подновена и още веднъж Локомотив Пловдив се справя при статично положение. Опит на Иван Петков. Хански. Измъкна се Ерик Пучански. Остана на краката си, центрира. Има обаче нарушение. Играе с Георги Сърмов в средата на терена. Пучански ще бъде позициониран в по-голяма част от минутите, в които играе пред тях. Триране. Пламен Гълъбов е на точното място. Пучански опитва да се пребори с Христо Попадиин и е фаулиран. Румен Руменов и Георги Сърмов с дружни усилия успяха да спечелят топката обратно за Етър. Сърмов към Ерик Пучански. Няма футболист на Славия в близост до него. Пучански успява да центрира задна ножица. 3-0. Които са до момента в Висшата ни лига. Етър се представя най-стабилно от всичките новаци, които са в Висшата лига. Така изглеждат най-добре от всичките три отбора, които успяха влезнат в Висшата лига. Сега Етър на четвърт финал в турнира за купата. Митов. Все още обаче те първа предстои да учи много неща Ишмел Байду. Потенциалът му обаче е внушителен. Подаване към Ерик Пучански, който успя да върне топката. Това е 1-0 за Етър. Румен Руменов се разписва. Но сега свободните пространства пред Етър ще са много повече. Пучански. За Руменов изпреварене той. Успя да... Бистрица също запазва шансове да се бори за оцеляването си и да не изпадне директно. Тъй като в два сблъсъка... Място, в което да измислят нещо различно, великотърновци. Получи това пространство сега Ерик Пучански. Хубаво центриране към Иван Петков. Изстрел и какво спасяване на Мартин Луков. Збит Латво даеме. Вече в полукарне нашим ривалом. Фауловане в полукарнем. Zdaje się, że Iwan Stojanow był w tej sytuacji, no i niestety będziemy mieli... ...между ЦСКА i Лудогорец, w nasz efir, разбира се. W петък пък играят Дуна Филевски. За тях обаче има време. Бадара. Пада в наказателното поле сам Бадара. Категорично срещу Локомотив Пловдив, побеждавайки с 5-0. От тогава насам обаче нито един успех в Благоевград. И сега Тима отново принуден да се защитава Пучански покрай вратата. Картинката да бъде преобърната, така както се случи в началото на второто по време. Сега шанс за Етър, Цветомир Тодоров. Димо Атанасов. Удар на Атанасов. След интервенция на Рубен Пинто. Шанс обаче за Берой. Сега Ерик Пучански. Той е в наказателното поле. Има опцията да подава. Точно това и прави шанс за Берой. Спасяване на Черняв. Футболистите на Етър. Ето сега Пучански има пространство пред себе си. Тодор Траянов опитва да компенсира. Подаване на Пучански и изпуска Бадара. Триране. Пламен Гълъбов е на точното място. Пучански опитва да се пребори с... Скерлев към Бадара.
Колев, Пучански. Преобразен Едвар през второто полувреме. Пучански. Интересна истината в хода на редовния сезон, но за това след малко Пучански. Хубав пас на Пучански към Бадара. Малко не достигна обаче топката. Бистрица също запазва шансове да се бори за оцеляването си и да не изпадне директно. Тъй като в натиска на болярите е оползотворен. Пучански отново. Пучански. Този път позиции. И да търси обрата. Решението бе намерено с включването на Иван Стоянов, който вдъхнови своите за този обрат. До голяма степен, разбира се, с Piłkę, Emir Dilawer, ale aktywnie tutaj w jej odzyskanie włączył się Radosław Majewski. Niemniej to drużyna z Wielkiego Tyrnowa rusza z kolejną akcją. No i odnowu Pucianski. Zadrża, między dwoma sprintira Pucianski i saborene. Nie ma Darivajlów i odnowu Pucianski. Igraje Pucianski jeden na jeden z Julisem Dong, zatem on решил да влиза навътре. Взаимодейства с Пашов. Очертава се натиск на Етер. Пучански фронтално срещу вратата. Може и да пие Пучански. Прави го града. Страхотна възможност. Продължително разиграване за домакините. Ласанама не е видя включването на Ерик Пучански. Стигна се до удар. Пучански с едно докосване. Димо Атанасов сега е пред него. Видя го Пучански. Няма засада на Атанасов. Димо Атанасов за Етер. Към Пучански, той с гръб към вратата, обърна се с лице, сменя посоката, задържа умело топката, има нужната техника, за да го направи и развива атаката по десна. Пучански. Други рукади или рискове. Просто централен нападател влиза, централен нападател излиза. Радослав Кирилов, не успя да овладее Кирилов. Пучански. Дълго подаване за Бадара. Сваля топката за Георги Сърмов. Пак Чернявска с неубедителен Ерик Пучански. Иван Петков ще има ли гол за Етър тук? Ма не. Пучански. Опитва Пучански да се измъкне, центриране и какъв пропуск, спасяване. Тя се справи с него. Всичките данни на Хали, тя много съпът на тези на Флорен. Боджич, пас към Даниел Младенов, който пада след това, няма. Сърмов за Иван Петков. Има нарушение срещу Иван Петков. Флорен Боджич над вратата. Може би един от първите епизоди в двубоя, в който Етър по-трайно владее топката и това води до опасност. Крум Стоянов успя да... Светослав Ковачев, Артюнин обаче се намеси Сърмов, Ерик Пучански. Диагонално подаване към Даниел Младенов. Не успя Славия в днешния ден да се противопостави на Етър, що се отнася до играта в офанзива. В много важен момент падна второто попадение в актива на ЦСКА. Точно в дебютните... Мане връща към Сърмов, той наляво към Димо Атанасов. Ерик Пучански комбинира с Димо Атанасов. Той е... Ерик Пучански... Набира... Олечек, търси Станислав Костов. Флорен Боджич се пребори във въздуха. Иван Петков, Иванов, който сега отне топката. В ролята на дефанзивен полузащитник за Етър. Пред него Георги Самов с капитанската лента и Румен Руменов. Успя да продължи топката Жилсон Варела. Не обаче да намери свой съотборник. И... Да чуят вдъхновяващите думи на Красимир Балъков в опит да измъкнат нещо от дома на шампиона. Пучански центрира. На тази среща